Здравейте, приятели! Аз казвам Никола Зунов и добре дошли обратно в моя канал след поредното завръщане. Честита нова 2024 година! Пожелавам ви, приятели, да сте на първо място живи и здрави, най-вече щастливи, да сбъднете всяка една цел, която имате да постигнете през тази година и, разбира се, да четем повече, да прочетем всяка книга, която искаме, да купуваме книгите, които искаме. Общо взето да не спираме да мечтаем и да правим това, което най-много обичаме. В този канал ще качвам клипчета за книги, влогове, каквото пожелаете, така че ако харесвате такъв тип видеа и ако са ви интересни, просто абонирайте се за канала, харесвайте клипчетата, защото ви очакват много изненади. Това клипче се забави, просто защото чаках една поръчка да дойде, тя така и не дойде и затова вчера реших да си понапазарувам книжките, които искам да ви покажа днес. Като за първо клипче на 2024 реших всъщност да ви покажа и книгите, които съм си закупил общо заето през декември и сега от януари, защото книжките са доста, поне за мен, защото се старая да не купувам чак толкова много книги и да спестявам, но ви това не се получава, защото книгите са книги и аз обожавам да чета, обожавам да си ги имам в хартиен носител и това за мен е едно уникално преживяване с книгата, така че няма как да мина без книга. Затова сега ще ви покажа няколко книги, които съм прочел, които съм си закупил и, разбира се, прочел през декември и малко от януари, така че без да губим повече време, нека да започваме с клипчето, защото и без това ще стане твърде дълго, а не искаме това. Започваме с две книги, които си взех от книги втора ръка и нямах търпение да ги прочета. Всъщност за сега съм прочел само едната от тях и то през началото на януари. Това е Хипотеза за любов на Али Хейзълвуд. Тази книга беше станала твърде популярна навсякъде в социалните мрежи и наистина нямах търпение да я прочета. Мъничко книжле, около 400 страници. Прочетах я сравнително бързо, защото стилът на писане е доста лек и приятен. Историята е забавна, романтична, сладка и е в типичен стил на Али Хейзълвуд, която пише, а именно такъв тип научна романтика. Общо взето главните ми герои са учени, по-скоро докторант и биолог, така че историята е сладка, забавна, много ми хареса. Другата книга на Али Хейзълвуд, която си поръчах, беше Любов и неврони. Нея все още не съм я прочел и не знам за какво иде реч, но отново е свързана с научната част. Не мисля всъщност, че толкова много ще ми допадне първата книга, но уви, завладяме. Наистина е интересна и ми се чета такива неща. Научните термини и неща вътре в книгите, поне в тази, не бяха толкова много и даже бяха интересни, така че силно се надявам и при тази книга да е така и да ми хареса. Продължаваме нататък с Крайно нелогично поведение от Джон Кори Уейли. Това е доста така старичка книга, бих казал, от 2016 година. Издателство Orange Books. Книгата всъщност съм я чел преди много отдавна, още когато започнах да чета, но сега исках да си я закупя, защото отново беше в този списък с книги втора ръка и си я поръчах. Общо се разказва за едно момче, което е агрофоб и всъщност не е излизало от дома си 3 години, просто защото получава паника атаки, когато излезе навън. Но се появява едно момиче, което иска да го спаси, да му помогне, да му бъде приятел. Уви, зад тези приятелски надежди се крие една друга истина, която тя крие от него. Доста интересна е книгата, бързо се развива действието, препоръчвам. Следващата книга, която си закупих, всъщност беше от издателството Бениториус, защото имаха отстъпка през декември, мисля, че беше. Това е Преследвачката на Лив Константин. Прочетох я книгата и може би е една от първите така книги трилър, която чета и сравнително много ми хареса. Не очаквах, честно казано. Единствено, което малко ме спъна да й дам 5 от 5 звезди, беше финалът. но като цяло ме държа под напрежение и
прелиствах страници с нетърпение и исках да разбера какво ще се случи. Следващата книга отново от Бениторио, която си поръчах, беше Порцелановата кукла на Кристен Лъж. Тази книга все още не съм я прочел. И общо не искам много да чета резюмето отзад, защото съм чувал много добри отзиви за тази книга. Това е моята книга, според мен. Просто чакам да й дойде времето. Определено не е дълга, но мисля, че ще се справя бързо с нея. Надявам се да ми хареса. Продължаваме с Бениторио и книгата Удавниците на Дженифър Макмеян. Това е един, бих казал, психотрилър, може би, мистерия, драма. Внимавай какво си пожелаваш. Общо взето тук тази книга много ми хареса. Прочетох я преди няколко дни и не смятах, че толкова много ще ми хареса. Финалът беше завършен, точно както трябваше да свърши книгата. Малко се надявах да не свърши така, както се очакваше, но то свърши така, за съжаление. Общо взето, най-интересното в книгата, което беше, е, че гледните точки са две. Едната е в настоящето през 2019, а другата е през 1929 година. И в началото се питаш, добре, защо тези две гледни точки на две различни жени, които са през две различни епохи, едва ли не се пишат в книгата, но с течение на страниците, които прочиташ, разбираш, че има много общо и много свързано с историята през двете години, когато са настоящето и миналото. Определено накрая си навързваш историята и нишката като пъзел е. Много ми хареса книгата. Препоръчвам. Добре, това беше от Бениторио. Сега продължаваме с една поредичка, която също си взех от книги втора ръка. Просто обожавам, когато видя някои намалени книги, запазени и ги искам да си ги взема. Всъщност много се чудих за тази поредица, дали да я започна. Много бях на кантар, но накрая като я видях за 25 лева, си казах, взимам ги. Това е поредицата До всички момчета, които съм обичала, от Джени Хан, като първа книга До всички момчета, които съм обичала. Втора книга Послепис все още те обичам. И трета книга С обич за винаги, Лара Джин. В момента чета вече третата книга. Вчера я започнах, много в началото съм, на 4-та глава. Гледал съм, когато излезнах още първия филм, и за това всъщност отказвах да прочета и книгите, защото си мислех, че няма да ми харесат. Уви, историята беше написан по толкова увлекателен и лек и забавен начин. Наистина те кара да се усмихваш абсолютно всеки път, когато прочетеш за Питър и Лара, главните ни герои. Много ми хареса тази книга, честно казано. Определено романтична история, която е сладникава, но не от тези бузи, които постоянно четем. Хареса ми, наистина хареса ми. Мисля, че няма човек, който да не знае за какво се разказва. Общо взето е едно момиче, което пише писма, които не ги праща на никого, но тя ги пише тези писма за момчетата, които е обичала, и си ги държи от тях, докато един ден не осъзнава, че тези писма са изпратени до абсолютно всички момчета, които е обичала, и това обърква абсолютно целият ти живот. Втората книга беше даже още повече ми хареса от първата, въпреки че Лара не се събра с този човек, който аз исках. Но това няма значение, все още продължаваме да си мислим, че ще се събере с другия човек, но да видим дали Питър Кавински ще си промени отношението към нея, защото вече почва да ме нервира много. И ако ми падне още някой разделител, ще хвърля книгите. Сега чета третата книга. Отново в същия стил, отново е невероятно лека и забавна, така че препоръчвам ви ги. Преди да ви покажа последната поредица, която всъщност си закупих, искам да ви покажа 3 книжки, които, честно казано, само една от тях ми беше в списъка, другите две просто си ги избрах ейто така, защото исках да ги чета и съм чувал за тях невероятни неща. Всъщност първата книга, която ми беше в списъка да си купа, това е Младият Мънго на Дъглас Стюарт.
Това е книга, която е носител на Booker през 2020. Общо взето, мисля, че е за най-добър исторически роман. Доколкото знам, се разказва за две млади момчета, който единият е католик, другият е протестант. И между тях те трябва да бъдат врагове, да се мразят, обаче между тях прехвърчат искри и се започва една забранена любов. Докато главният герой трябва да го крие от това, явно се случват други неща, които трябва да разберем в книгата. Кратка е. Надявам се да ми хареса. Много големи надежди имам за тази книга, защото е точно в мой стил. Драматична, романтична, гей история. Наистина надявам се да ми хареса, затова си я купих и когато я прочета, ще изкажа мнението си за нея. И другите две книги, просто много се чудих за тях, но реших, че този месец ще четем драматични книги. Едната от тях е Преспивна песен в Аушвиц на Марио Ескобар. Мисля, че няма човек, който да не е чел тази книга, освен аз. Не съм чел нито една книга от тези поредички за Аушвиц, а всъщност много исках да ги чета, но се не стигах до там да се подготвя психически да ги чета, защото книжките са много мънички, но съм убеден, че има твърде много емоционалност в тях и не знам доколко съм готов да я понеса тази емоционалност. Също така е базирана на истинска история, просто концлагерите, Аушвиц, жена, мъж. Какво повече да искам от книга? Книга, която много исках да си взема, защото ми казваха, че е брутална, че е уникална, най-добрият роман, който някога са чели, и това е Никога не ме остави на Казуи Шигуро. Знам, че има някакъв... само знам за книгата, че има някакъв друг отделен свят, който всъщност има свързано нещо с донорството, само че на хора. И до тук, просто до тук. Не искам да знам нищо повече за книгата, защото и без това знам, че е твърде драматична и твърде трагична, за да знам друго нещо, така че просто се я закупих, защото явно този месец ще се реве, ще се леят сълзи, след като ви покажа и трилогията, всъщност, която съм си закупил за последно. Така че реших просто да се довърши с тази книга. Надявам се да ми хареса и от тази книга имам очаквания. Въпреки че не знам много за сюжета, искам да ми хареса, защото аз обичам такива книги. Аз обичам да се замислям на книгите, обичам да извличам поуката и важните неща от книгите, дори да чета някакви клиширни романтични истории, пак извличам най-хубавото от книгата и си давам поука за себе си, давам си една мисъл за себе си, която си остава за мене в бъдещето, за моите бъдещи действия, и си имам едно на ум, дори когато чета такива книги, а особено когато чета такива книги, си имам тройно на ум. Наистина нямам търпение да прочета всяка една. Нямам търпение. И последната трилогия, която си закупих. Първо си закупих първата книга, прочетох я и бях страшно удовлетворен, изненадан, очарован от авторката, от книгата, от стила на писане. Ще има ревю на книгата след това клипче, така че спокойно ще изкажа мнението си. Тук просто искам да ви ги покажа. Аз бях много скептичен общо взето към този жанр, фентазито, защото хем го харесвам, хем не го харесвам, хем не чета много от него, хем ми е любим по някакъв странен начин, има книги, които ми харесват, но се страня далеч от него, някак си не знам защо. Затова реших този път да рискувам и да си взема първата книга, за да видя дали ще ми хареса. Уви, всички, които казваха, че книгата е уникална, бяха прави, а говоря за Ангел-часовников механизъм на Касандра Клеер. Ще има ревю в канала на книгата, защото наистина бях много пленен от историята. Завладяме от първата страница, прочетох я за 2-3 дена я прочетох. Наистина света на овците на Сенки просто ме кара да се чувствам приятно, да съм под напрежение, да мисля за героите, веднага заобичах всички герои.
по своя си начин. Наистина прекрасна книга. И разбира се, след като я прочетох, просто нямах търпение да си взема и останалите. И ето, че си ги взех. Това е втората книга Принц с часовников механизъм. И третата книга Принцеса с часовников механизъм, която казва, че е най-емоционална от всички и най-хубава. Ще видим. Мен първата книга изключително много ми хареса, така че ако втората е по-добра, третата още по-добра, не знам какво ще става, честно казано. И трите книги, между другото, ги намерих в книжарниците и бяха сравнително запазени, само ето тук отгоре ъгълчетата на бяха малко, нали, но абстрахираме се от ъгълчетата и се концентрираме върху трилогията. Нямам търпение да продължа с втората и третата книга, защото историята на Теса, Уил и Джейн просто нямам търпение да видя докъде ще стигнат. Ловците на сенки, просто ще има ревю и на трите книги, когато ги прочита всичките. Да. Ако паднат, вие сте виновни просто. Просто вие сте виновни. Приятели, това бяха всички 15 книги. Ето ги. Погледнете какво става. Добре, чао, приятели. Абонирайте се за канала, защото следват уникални клипчета, ревюта, книжни влогове, така че от мен и книгите чао и ще се видим в следващото клипче. Обичам ви!